Втори триместър от бременността. По време на втория триместър на бременността, който продължава от 13 до 28 седмица, може да изпитате различни физически и емоционални промени. Ето някои от често срещаните симптоми, които може да срещнете през този период. Сутрешно гадене. Въпреки че сутрешното гадене обикновено се появява през първия триместър, някои жени може да продължат да го изпитват и през втория триместър. Симптомите включват гадене и повръщане, които могат да се появят по всяко време на деня или нощта. Повишена енергия. Много жени се чувстват по-енергични през втория триместър, тъй като телата им се адаптират към промените на бременността. Това често се нарича фазата на медения месец на бременността. Наддаване на тегло. Можете да очаквате да наддавате около половин килограм на седмица през втория триместър, което е важно за здравословния растеж и развитие на вашето бебе. Промени в гърдите. Гърдите ви може да продължат да растат и да станат почувствителни през втория триместър. Може също да забележите, че зърната ви са потъмни и по-изпъкнали. Кожни промени. Хормоналните промени могат да причинят промени в кожата ви, включително потъмняване на кожата около зърната ви, тъмна линия в центъра на корема ви, линия на игра и стрии. Контракции на Бракстън Хикс. Това са леки, нередовни контракции, които се появяват през цялата бременност, но могат да станат позабележими през втория триместър. Запет. Тъй като тялото ви произвежда повече прогестерон, това може да забави храносмилането, което води до запек. Киселини. Тъй като матката ви расте, тя може да натисне стомаха ви, причинявайки киселини и киселинен рефлукс. Повишено вагинално течение. Докато тялото ви се подготвя за раждане, може да забележите увеличаване на вагиналното течение. Ако изхвърлянето е придружено от сърбеж, парене или неприятна миризма, това може да е признак на инфекция и трябва да се свържете с вашия доставчик на здравни услуги. Промени в настроението. Хормоналните промени също могат да доведат до промени в настроението, вариращи от чувство на раздразнителност или тревожност до чувство на щастие и възбуда. Важно е да запомните, че опитът на всяка жена по време на бременност е различен и не всички жени ще изпитат всички тези симптоми. Ако имате някакви притеснения относно симптомите или бременността си, не забравяйте да говорите с вашия акушер-гинеколог.